Здравейте и добре дошли при майстор Чани. В този епизод ще поработим по двигателния отсек, за да направим всичко по него да си идва точно, защото в момента не е. И след това, в следващия епизод, започваме с ваденето на двигателя, разглобяването му и смяната на компоненти. Ето какво остана да направим преди да изкараме двигателя. Трябва да направим някои компоненти, които в момента не си идват точно, да си идват точно. И те са казанчето за течността на чистачките. Както виждате, тръбата не идва изобщо точно. Кутийката за релетата трябва да я преместим, тъй като тук ще пречи на турбото. За радиатора трябва да направим планки, да се захващат за ето тази града. Защото старите идват прекалено. Просто радиатора е по-назад и ще опира в турбото, а искам да го дръпна напред. Също от тази страна трябва да направим стойка за акумулатора, да си оправим казанчето за охладителната течност, защото в момента е във въздуха. И друго. Ами то друго май няма. Ей, тук една гредичка имаше малка. Трябва да я направим и нея да си пасва, тъй като опираше малко в интеркулера. И май това е. Не е чак толкова много работа. И след това вече ще сме готови да изкараме двигателя. А тези неща искам да ги направя сега, тъй като когато изкараме двигателя, искам да боядисаме двигателния отсек. И искам всичко да е подготвено. Да не стане така, че да го боядисам и тогава да трябва да режа от боядисаните части. Защото ще е малко тъпичко. Това е всичко, което ще правим в този епизод. Ще подготвим двигателния отсек, нали, всичко да е напаснато и да можем да изкараме двигателя. Да започваме с работата. Аз ще започна отляво надясно, като първото нещо е да си оправим ето тази тръба за течността за чистачките. Ще я направя да си идва по-точно от сега. Мисля да използвам пистолета за горещ въздух малко да огъна. А ако не стане, ще измисля нещо друго. След като направя тръбата, ще преместя кутийката за релетата. Ето тук. Мисля, че е доста добро място за нея, а и няма да пречи. И продължаваме насам. Планки за радиатора, стойка за акумулатора, както казах, и да си оправим казанчето за охладителната течност. Това е. И между другото не съм работил по колата около 20 дена и малко изгубих форма с говоренето, но мисля, че бързо ще вляза в час. Така както и да е, нека сега започваме да работим по двигателния отсек. Лявата страна е готова и се получи доста прилично. Само кутията за релетата не е напълно равна с двигателя, но ще стане. Сега не съм я монтирал както трябва точно. Иначе за тази тръба първо се опитах да огъна оригиналната, обаче е прекалено тънка и направо се стопи. Затова взех една тръба за вода
Ето тази силата. Нагрях я с пистолета за горещ въздух, огънах я малко и се получи точно. Това се получи добре. А на кутията за релетата малко и модифицирах стойката, металната, и я напаснах да ето тук, като има вероятност да опира до двигателя, нали, когато колата е в движение, обаче ако опира, просто ще завъртя на 90 градуса, тъй като това мога да го направя и след като сгубим двигателя и го сложим, и след като двигателният отсек е боядисан, тъй като нищо не променям от купето, а само от стойката. Започвам с средната част на отсека, като трябва да направя скоби за радиатора, да се държи здраво за купето, по-точно за ето тази града. Като скобите ще са от нержавейка, да са готини. Радиатора отново е здраво монтиран за купето. Ето как изглеждат новите държачи. Изрязах си парчета от ето този лист ламарина, нержавейка. След това ги поогънах, заварих ги, полирах ги и се получиха ето по този начин. Смятам, че изглеждат много добре. А и друго си е, когато са от нержавейка и са полирани. Ето едно сравнение между оригиналните и новите. Даже толкова много ми харесаха, че реших да направя нова скоба за кутийката за релетата. Тъй като старата просто не върши добра работа. Кутийката беше прекалено близко до двигателя и най-вероятно щеше да опира. Затова направих чисто нова скоба от нержавейка. Ето как се получи. И се монтира ето тук.
Сега ще сложа и кутийката да ви покажа как изглежда. Ето го новото място за кутията за релетата. Тук със сигурност няма да пречи и изглежда доста прилично. Горе-долу си е като оригинално. И преди малко забравих да ви кажа, че тази тръба ще я бладисам черна, за да има малко по-добър вид. Така, за сега се движим добре. Лявата и средната част е готова, остана само дясната. Тук трябва да направим стойка за акумулатора и да оправим казанчето за охладителната течност. Ще опитам ето тази тръба да я огъна с пистолета за горещ въздух, за да идва казанчето да идва успоредно с ето тази града. Ето тук има града. Не се вижда, но има. А тръбата да си идва отново ето тук, обаче с други чупки. Ако не стане, не знам какво ще правя. Най-вероятно ще търся друго казанче. Или ще отрежа нашето ето от тук и ще обърна тръбата и може да пробвам да я запоя. Не знам. Ще опитвам варианти и все някой трябва да се получи. И отново стойката за акумулатора ще бъде изработена от неръждавейка. От ето този лист. И все още се чудя дали акумулатора да е тук или по-назад, ето тук. Тук май не идваше много добре, обаче пак ще пробвам, защото ако е тук ще изглежда по-добре, а и колата ще стане малко по-стабилна, тъй като тежестта ще се премести точно. Всъщност на гумите не е точно, обаче на двигателя идва точно по средата. Колкото е по-назад, толкова по-добре. И някои от вас бяха писали да го преместя в багажника, обаче реално няма смисъл, тъй като тежестта ще си остане същата, колата няма да стане по-лека, но тъй като е с предно задвижване, е хубаво тежестта да е там, където се въртят колелата. Т.е. там, където е задвижването. Така ще има по-добро сцепление. Така че акумулатора ще си остане тук, обаче ще гледам да го преместя малко по-назад. Ако не успея, ще където го виждате в момента. Да започваме с дясната част, да се я завършим и след това сме готови да вадим двигателя.
Тая работа с казанчето за охладителната течност няма да се получи. Поне не и с това казанче. Значи нагрях малко тръбата. Всъщност доста я нагрях, защото тази пластмаса е устойчива на топлина. Та нагрях я доста, огънах я, обаче просто отново не идваше както трябва. Дори тръбата да дойде от тази страна, казанчето опира ето тук и не става плътно. И трябваше да е леко и така, а така не ми харесва как седи, тъй като всичко друго стана много добре. И само това да е така настрани, сякаш ме е домързяло да го направя и ми няма да стане тази работа. Така че с това казанче не става. Просто вече не е за нашата кола, тъй като опира. И реших да намеря просто казанче, което ще ми свърши работа от някоя друга кола. Значи трябва ми, ще се допитаме до вас, ако случайно знаете кое ще пасне. Трябва ми някое по-квадратно от това, тъй като вижте това колко е продълговато. Трябва ми някое, примерно само ето тази част, която е, без тръбата да излиза насам. Ако тръбата излиза насам, ще е добре. За да може, нали, квадрата да си дойде тук, да не опира в дехидратора, ами да си ляга точно по гредата и, нали, да стане по-красиво просто. Така всичко като си е пребрано ще е много по-добре, отколкото с това казанче да си играя, да го напасвам. В най-добрия случай ще дойде и така настрани, което не ми харесва. Та ако знаете от каква кола казанчето ще ми свърши работа, напишете долу в коментарите. Да го поръчам и да го сложа. Иначе стойката за акумулатора е готова и стана много добре. Ето я цялостно от неръждаема стомана. Заварена и е готова. Сега ще я сложа да ви покажа как седи. Значи използвах, да ви кажа, използвах две оригинални резби. Ето тази и тази. И ето тук, където са малките дупки, ще трябва да направя две допълнителни резби, за да е максимално здраво. Иначе си ляга ето по този начин. Кабелите се минават свободно под стойката и от стойката до тампона има разстояние около 2 см, което е предостатъчно. Сега ще я монтирам и ще сложа акумулатора да ви покажа как изглежда. Ето как изглежда с акумулатора монтиран двигателния отсек. Тази предната част много се изчисти. Тук ще е, нали, турбото с турбопътищата и филтъра. И си има много място. Достатъчно. Ей тук назад ще е даунпайпа, надолу генерацията и така. Но ето тук в момента има доста празно място. Иначе ето как седи акумулатора. Мисля, че му избрахме доста добро място. Както виждате, съм го монтирал на 90 градуса спрямо двигателя. И така малко е близко до турбопътищата, но не е съвсем, а и те може да отидат малко наляво. Иначе пробвах вариант да е с турбопътищата, да са в една линия, обаче просто не ми харесваше. Не изглеждаше оригинално. А така както го напаснах в момента си е доста добре. Повече ми харесва определено. А захващането на самия акумулатор към стойката го измислих последния начин. Значи ето тук, ако може да видите, тази ламаринка е огъната, да може ето тази изпъкналата част от акумулатора да влиза в нея. Така се закопчава от тази страна. А от тази страна се слага ето тази планка и се захваща с тези трите болта. И от другата страна на стойката съм заварил гайки, в които да се завият болтовете и така е изключително здраво. Буквално няма мърдане и както виждате цялата кола се клати само от акумулатора. Стана бетон. Значи аз като правя нещата искам с тях да може да дърпаш танк. А стойката я направих малко по-широка и по-дълга от акумулатора. Тъй като все пак някой ден ще се наложи да го сменим
И ако не намерим със същите размери акумулатор, ще трябва да правя иначе нова стойка. А така съм сигурен, че малко по-голям акумулатор от този ще пасне, без да се налага, нали, да променяме стойката. А това, че има разстояние, не е никакъв проблем, понеже захващането, както видяхте, е супер здраво и просто няма как да мръдне. И ако се чуете защо ето тук има види, а не болтове, ами ще има болтове, обаче първо трябва да заваря гайки за ето тази греда, тъй като тук направих дупки и трябва да заваря гайки, в които да се завиват болтовете. Обаче това ще стане, когато премахнем всичко от тук, защото ме е много страх да заварявам, докато кабелите и всичките пластмаси са тук, поради ясни причини. Ето колко разстояние има от минуса и плюса до предния капак. Не е много, около 3-4 см е, обаче все пак акумулатора няма да се лашка нагоре и надолу, той ще си седи тук, няма да мръдне, така че няма да имаме никакъв проблем. Оправих ето тази гредичка, за която ви казах в началото на епизода, но не съм го снимал, тъй като работата по нея беше точно за 1 минутка. Ето тук малко трябваше да се отреже, за да пасва с интеркулера. И това беше. Ами всичко стана много хубаво, обаче само това казанче за охладителната течност, само то не успя да се получи. Но нищо де, иначе другото по него напаснахме. Кутийката за релетата, радиатора и акумулатора. А това казанче, според мен мога да го направя и след като сложим двигателя, след като го разглобим и сменим части по него, след като го монтираме и двигателният отсек е боясан, тъй като ще има за какво да го захвана. Ей, тук имам резба, по-назад има резби, тук ще имам 2 резби, но ще е хубаво, нали, да го напасна преди да съм премахнал всичко от тук. Първо ще махнем двигателя, а след това ще премахвам периферията. Така че ще имам достатъчно време да го монтирам, след като намеря подходящото. И сега следва всичко това, което направихме в епизода, да го демонтираме. Както и някои други неща, за да имаме място да свалим двигателя. Но това го оставям за следващия път. И тук слагам край на този епизод, в който напаснахме всичко, което до сега не се пасваше. Всъщност почти всичко остана, само това казанче за охладителна течност, обаче първо трябва да намеря подходящото. Но все пак за епизода се надявам да ви е харесал, да ви е бил полезен и интересен. И ако искате да следите развитието на проекта, може да се абонирате за канала. Чао от мен, майстор Чани.